Сега ще се опитам да направя задна ножица. Може да стана от първия път, но както и да е. Добър ден! Здравейте, фенове на футбола. Аз ще правя уроци за аматьори. Сега ще се опитам да направя задна ножица за аматьори. Още една път да направя едната, защото оригиналната е много трудна. Трябва да така хвърли, да се метне назад. Че алинеята тук е много твърда и аз не мога да правя оригиналната в момента. Това ще правя начинащи. Гледайте, сега се опитам. Кажете кога почвам. Добре. Видяхте ли? Ще се опитам още веднъж път. Малко по-хубаво. Значи пак казвам, това за начинаещи професионалисти. Може да започнете с кръчета и като си я погледнете хубаво, само се хвърляте и после задна ножица. Но аз правя за аматьори и начинаещи. Още веднъж. Искате ли? Добре, хайде. Това ми става. Айде. Ще се опитам пак да го правя. Съжалявам, нещо ми става. Съжалявам, че като направя и свършвам епизода. Това беше.